Здравейте! Вие гледате Абсолютно свободно. Аз съм Петър Волгин. Радвам се, че сме заедно. Освен това, разбира се, да ви напомня, че може да следите нещата, които казвам и в другите социални мрежи. Може да четете нещата, които пиша в Facebook. Разбира се, да гледате в TikTok. Това е моята нова любов. TikTok. Сега това е особено популярно и политически популярно и всякак друго. Ще се старая да бъда по-активен в TikTok и през следващите седмици и месеци. Изобщо където има социална мрежа, там ще гледаме да влезем. Не за друго, а защото, както знаете, ние, които не сме в тренда, които не сме така в политическата коректност, трудно намираме достъп до големите телевизии и затова ние избираме алтернативни канали, в които да споделяме своите мисли, което, да ви призная, е много хубаво. Всъщност, много по-добре е да работиш в алтернативни канали, защото това ти дава много по-голяма свобода в всякакъв смисъл. А сега, понеже сме към края на годината, нормално е човек да се настройва така по-обобщително, да разказва за нещата, които са му направили впечатление, нещата, които е забелязал като тенденции, и на мен ми се иска сега да бъда дори и така малко по-положително настроен. Не само защото идват тези хубави празници, а защото наистина ми се струва, че има основание за така един по-светъл поглед в бъдещето. А какво имам предвид? Имам предвид, че като наблюдавам как се движат процесите, не разбира се само в България, но и в други държави, виждам едно все по-голямо осъзнаване сред нормалните хора, обикновените хора, не тези, които са в парламентите или в Европарламента, нямам предвид министри, депутати и така нататък, имам предвид нормалните хора, които все повече като че ли се оттърсват от тази пропаганда през последните години, от тази политическа коректност, която им беше спускана, и започват да разсъждават самостоятелно. И да виждат, че това, което им говорят, че цялата тази реклама е наистина една много силна и много елементарна пропаганда, свързана с налагане на ЛГБТ, някакви всякакви други политически коректности, зелени сделки, тази елементарна русофобия. Всичко това лека по лека почва да минава на заден план. И вижте какво се случва в политическата сфера. Тези политици, тези политически партии, които бяха изразители на досегашното статукво, на официозното политическо действие, официозното говорене, почват да падат. Техните министър-председатели си отиват. Видяхте във Франция, Мишел Барние си отиде, видяхте какво стана и в Германия, отиде си Олаф Шолц, въпреки че той напоследък се опитва така да го играе. Едва ли не е многополярен, разговаря с Путин наскоро, сега пак ще говори с него, разбрахме. Но, както виждате, този тип партии залязват. А това, според мен, ще бъде и тенденцията в България. Тоест и в България вече, ако досегашните партии на статуквото искат да продължат да бъдат значим фактор, те доста трябва да променят политиката си. И това вече го виждаме. Вижте какво се случи с споразумението, което България трябваше да подпише с Украйна. Едно споразумение, което по нищо не се различава от останалите споразумения, които ние подписваме. От гледна точка на това, че ние, българската управляваща класа, винаги подписва такива споразумения, които са в ущърб на България. Това значи, за друго може да не правим, но това го правим със сигурност. Просто, каквото ни кажат, това подписваме. И изведнъж сега, изненада. Леле, каква изненада! Взе, че българското правителство, макар и служебно, не подписа това споразумение. Защото ГЕРБ, които бяха непоколебими евроатлантици до този момент, решиха, че вече като че ли не си струва да бъдат толкова големи евроатлантици. Така че това е положителна тенденция. Но за да бъдат нещата още по-необратимо направени и за да се развиват пак в тази посока, а именно в посока на защита на националния интерес, трябва други партии да бъдат с много по-силно присъствие във властта. Като такава партия, разбира се, Възраждане, защото Възраждане е от този тип партии, каквито са Алтернатива за Германия, какъвто е Националния сбор във Франция
или Партията на свободата в Австрия, или Фидес в Унгария. Тоест, съвсем нормално е този тип партии да започнат да играят все по-голяма роля в управлението на страните си. Някои от тях, разбира се, отдавна управляват като Фидес, но предстои, според мен, и други такива партии да имат много по-силна роля в живота, в политическия живот на своите държави. И това ще бъде за добро. Защото до сега, и отново да се концентрираме като България, имате партии като ПП, ДБ, като ГЕРБ, които не са нищо друго, освен някакъв такъв придатък, израстък на съответното посолство, най-вече американското посолство. Тоест, от тези партии ти не можеш да очакваш да бъдат изразители на българския национален интерес. Единственото, което можеш да очакваш от тях е да изпълняват някакви чужди поръчения. И като някой каже: абе, какво толкова този Орбан? Защо така този Орбан, така, пък бил много важен този Орбан? Ами ето, за това е важен Орбан. Защото успява да направи така, че без да се прави на някакъв голям радикал, успява да защити националните интереси на своята страна. И когато му е изгодно, разговаря с Урсула фон дер Лайен, когато му е изгодно, разговаря с Тръмп или с Владимир Путин или с Владимир Зеленски. Тоест не е роб на идеологията, не е роб на някакви клишета, а защото за него най-важно е, разбира се, просперитета на Унгария. И всички негови действия са насочени в тази посока. Не е под идеологически похлопак. А като казах идеологически похлопак, под него със сигурност се намират мнозинството от моите колеги в Европарламента. Аз наистина няма да престана да се очудвам на това нещо. И наистина е факт. Може да не ми вярвате, обаче е факт. Тези едноизмерни евроатлантици са много в Европейския парламент, са много по-задръстени, отколкото българските. Защото българските, има там едни задръстени в българския парламент, но все пак другите евроатлантици, които така гледат да лавират, особено напоследък, гледат да по по-различен начин да се движат, са повече. Докато в този Европейски парламент, там няма нормален евроатлантик, разбирате ли? Там всички са ненормални евроатлантици. Като почнете от Европейската народна партия, социалистите и демократите, либералите от Обнови Европа, зелените, до голяма степен и европейските консерватори и реформисти, това са действително едни машинки. Те говорят едно и също без спир. Те даже до толкова са индоктринирани, че не могат да си представят как може да има различно говорене от тяхното. И ако някой, такъв като мене, си позволи да им каже нещо различно, и те полудяват. Направо те са свикнали дори да има някакво различно говорено, то да бъде много такова, лекичко, мекичко, такова едно ненатрапчиво, така че да не му се разбира много, че е различно и опозиционно. Те това са свикнали. И като видят нещо различно, и вече полудяват. Ето, онзи ден бяха направили един дебат за Крим. Ама какъв дебат? Дебат е когато има различни мнения, нали така? Тоест един казва едно, друг казва второ, трети казва трето. Това разбирам аз под дебат. А там излизат и едно и също тия клишета, нали, които си ги дъвчат от 10 години. И излязох аз и им казах общо взето, всъщност, ето, сега ще видите какво им казах. Уважаеми колеги, само неспасяем исторически невежа може да твърди, че Крим принадлежи на Украйна. Крим винаги е бил руски. От времето, когато императрица Екатерина Велика го включва в границите на Руската империя през 1783 годината до днес. Дори и в годините, когато Никита Хрушчов подари Крим на Украинската ССР, повечето от хората там се чувстваха руснаци. И съвсем естествено, след преврата в Киев през 2014 година, мнозинството от жителите на Крим гласува за връщането му в състава на Русия. А Крим е неразривно свързан не само с руската политика, но и с руската култура. През 19 век и 20 век именно там са живели и работели някои от най-големите руски творци. Ще спомена само Антон Чехов, Марина Цветаева, Лев Толстой,
Анна Ахматова, Ивана Ивазовски. Гениалният Александър Пушкин има прекрасни стихове, посветени на красотите на Крим, а днес режимът в Киев събаря неговите паметници. Претенциите на Киев към Крим са също толкова абсурдни, колкото и твърденията, че руската армия воювала с помощта на чипове от хладилници. Крим е неразривна част от политическата и културна история на Русия и винаги ще си остане такъв. Благодаря. И като свърших с това мое изказване, според мен абсолютно нормално. Нищо ненормално нямаше в това, което казах, само факти. Им изреждах и уния като се възпалиха и стана страшно. Пък излезе един чешки депутат, т.е. там от Европейската народна партия беше, но чех и взе да обяснява как не съм прав и как не може в Европейския парламент да се говори така. Забележете, не може да се говори така, т.е. те знаят как трябва да се говори. Разбирате ли? Те не допускат, че парламента е място, където се чуват различни мнения, където има разнообразие от мнения. Това, което за тях е важно, да се чува само едно мнение. И този въпросния депутат от Чехия даже каза: ама аз съм от аристократично семейство. Ама това, че си аристократично семейство, какво значение има? И това, че явно, че това, че си от аристократично семейство, не ти пречи да говориш глупости. Мен изобщо не ме интересува някой човек къде е роден, в замък ли е роден, на село ли е роден, в столицата ли е роден, в някой малък град ли е роден. За мен е важно какво произлиза от неговите действия и от неговите приказки. Иначе може да си роден в аристократично семейство, но да си абсолютен глупак, какъвто беше и този въпросния случай. Знаете ли какво особено ме поразява? Тези хора, това мнозинство в Европейския парламент, те не мислят. Наистина са се отказали да мислят. Те, освен това, не виждат, че светът се променя. Светът сега е по-различен, отколкото преди 1, 2, 3 години, да не говорим от преди 20 години, когато действително имаше една държава хегемон, Съединените щати, и ставаше всичко, което тази държава реши. Вече не е така. Вече имате поне 3 държави, които са важни. Това са Съединените щати, Китай, Русия. Тези 3 държави вече доста по-различно е, отколкото когато имаше само една държава и всички правиха това, което тя казва. Нека да не забравяме, че освен тези 3 държави, които ви споделих, има и други. Има една Индия, която тепърва се развива и която не е нито Съединените щати, нито Китай, нито Русия. Така че виждате, постоянно изникват някакви нови сили, които искат да имат своето мнение. Вече това не са безгласни букви. И ние наистина вече не просто мечтаем за многополярен свят. Този свят е пред очите ни. Ние го виждаме. Този многополярен свят и наистина в него се живее много по-сложно, отколкото това, което беше преди 20 години или преди 30 години. И трябва да се научим да живеем в този многополярен свят, а не като едни папагалчета да повтаряме това, което идва от метрополията. И понеже днес се говори как ще се съставя ли в България правителство, няма ли да се съставя, според мен няма никакво значение дали ще се разбера там ДБ, ГЕРБ, ПП, БСП и т.н. Много по-важно е това правителство какво ще бъде. Защото ако ще ни се направи поредното правителство от слугинажни политици, наистина няма смисъл от него. Има смисъл само ако е правителство, което ще се грижи за българския национален интерес. В противен случай да имаме такъв кабинет, какъвто имахме през всичките останали години, действително няма никакъв смисъл. По-добре, както се казва, да се ходи на нови избори и вече там да се види това, което хората искат и дали то е възможно да стане. А според мен е възможно да стане, защото много често ми се струва, че хората, както в България, така и в много други европейски държави, наистина са доста по-умни от своите политици. Това е малко абсурдно на пръв поглед. Но явно тези политици, особено така когато влязат във властта, те забравят времето, когато са били нормални хора
и когато са разсъждавали нормално и започват да разсъждават направо кретенски. Надявам се, че в България този процес все пак ще бъде обърнат и наистина ще имаме все повече политици и все повече партии, които няма да се грижат за евроатлантизма и други измислени идеологии, а ще се грижат за страната си. Благодаря ви за вниманието. Продължавайте да ни гледате, да се абонирате, разбира се, за нашия канал и да ни следите във всички останали мрежи, Instagram, TikTok, Facebook, изобщо навсякъде. Всичко най-добро!